Ехо, здравейте, приятели! Аз съм Стефан. Аз съм Изи. Ехо, колко си бързме! Днешното клипче ще ви покажем как Стефан прави мекиците на неговата баба, мекиците на баба Геша. Това, както видяхте в Инстаграм, мама го сложи на стори, беше и на пост, не на пост сложи моят подарък за него. На стори показа, това беше моят подарък за Свети Валентин от Стефан, сутринта ми направи много хубава закуска и беше много сладичко. Това е много добра идея за всички момчета, които искат да направят някакъв жест или подарък. Лесно е! Така че в това клипче Стефан се съгласи да ни покаже точно как ги прави, изцяло замества сам тестото, след това ги пържим, така че останете, за да го видите как става. Започваме с пресяването на брашното. Пресяваме цяло 1 кило брашно, от което се получава доста голямо количество тесто, но вие ще видите след малко, ще ви покажем, че го разделяме на две, като само половината използваме за мекиците. Отделно в една купичка сипвате топла вода и слагате твърда, мисля, че се нарича тази мая, и я разбивате хубаво. Слагате една лъжичка захар, виждате, и след като я разбиете хубаво, я оставяме за около 10-15 минути да шупне. Когато е готова, си правим кладенче в брашното, което имаме. Слагаме около... Стефан действа на око, така че около 2 лъжици мляко. И отново на око слагаме мазнина, ние използваме олио и изсипваме вече шупналата мая в съдът, в кладенчето. И започвате с една лъжица, използваме лъжицата, тъй като е доста по-удобно. Започвате с лъжица да разбърквате хубаво и да размесвате. Не се притеснявайте, да ви ли ви се лепи, нормално е. През това време сипвате си в една чаша от около 400 мл. Вода отново нека е топличка и лека по лека започвате да я изсипвате при вашата вече смес, докато не започне да добива вид на тесто. Нормално е да се лепи, но ние използвахме цялата чаша от около 400 мл. Ама вие ще усетите, когато го правите, колко ви е нужно. Когато видите, че вече с лъжицата не правите нищо, започвате с ръка и лека по лека, без да се притеснявате, че ви се лепи по ръцете, започвате да разбърквате тестото и да го правите да стане на еднородна смес и на така, че да стане топчица. Както виждате, когато стане топчицата, го вадим вече върху плота и започваме с ръце да месим тестото. Месите хубаво тестото, докато спре да ви лепне по пръстите и колкото повече го месите, толкова по-пухкави ще станат вашите микички. След това го оставяме, покриваме го с една кърпа да в таса. Ако искате, после можете да отрежете половината, както ние направихме, за да го използвате за нещо друго, примерно пици, и каквото остане го умесваме още веднъж и започваме с точилката да го разтиваме по бар плота. Колкото по тънко си разтелете тестото, толкова повече най-вероятно ще ви бухнат мекичките, поне това е нашият опит. И го разтивате може би около 5 мм, мисля, че стана нашето тесто. И с нож започвате да го режете на квадратчета. Отново, в зависимост от квадратчетата, ще ви зависят колко са ви големи и самите мекички. Ние решихме този път да си направим доста малки и сладки мекички и доста голяма бройка мекички. Заради това виждате, че на много малки квадратчета го реже Стефан, но можете и на 4-6 големи квадрата, за да имате големи мекички. Тогава, разбира се, в голям тиган. Покривате хубаво с кърпата, за да не изсъхват, и започвате лека по лека да си взимате мекички и да ги пържите. Пържим в предварително загрято олио, като изборът на съда е изцяло ваш, ние ги пържим в случая в тенджера и ги пържите до златист оттенък, като можете да пържите по няколко наведнъж, а ако ви е по-голямо, можете и само по една. След това, в зависимост от това дали искате да ви бъдат по-хрупкави или по-мекички, по-мекичките е добре да ги покриете, за да станат такива, по-хрупкавите просто ги поставяме в нормална чиния и са готови. Айде, идвай! Още закуската! Супер! Това са мекиците на моята баба. Браво! Браво! Аз се взимам. С ръце. Така. Рехме за сърце. Сърце е най-вкусно винаги. Маш ти? Хрупка ви са. А вкусни ли са? Какво вкусен съм? Супер сладко е тази, колко са малки. Това зависи как ги нарежеш. Да.
На здраве! Благодарим! Искам и аз! На здраве! Заповядай! Благодаря! Чак искам със сирене. Със сирене е най-вкусно. За мен. Една солена, една сладка. Една със сирене, една със смета. Много са вкусни. Дайте да завършим клипчето и продължаваме да ядем. Добре, хубаво. И така, приятели, надяваме се, че ви е било интересно и полезно да видите как Стефан прави мекиците на неговата баба, тъй като е малко по-различно, да кажем, на нашата баба. Сигурно в България всеки си има различен начин за правене, но това е на баба Геша начина. Ако ви било интересно, дайте палец нагоре, абонирайте се за SNSNDG и ще се видим в следващото клипче. Чао! Благодарим ти! Моля!